10 души бяха простреляни, а един от тях почина, след като неизвестен нападател откри огън по време на квартално парти на баскетболно игрище в град Детройт, щата Мичиган. Електронният сайт на вестник Детройт Фри Прес посочва, че един от ранените е в критично състояние. За сега причината за стрелбата не е известна. Как си е позволил да го направи, докато хората се забавляват в събота? Това е, което не разбирам. Имало е много малки деца тук. Просто няма извинения за тази жестокост. Няма милост. Изпратихме няколко души в болницата. Тепърва ще търсим мотивите за престъплението. При друг случай, около 22 часа с нощи, мъж откри безразборна стрелба срещу хора, събрали се на барбекю в град Филаделфия, щата Пенсилвания. Ранени са две деца, бебе на 18 месеца и 10 годишно дете, както и петима възрастни между 15 и 25 години. Нападателят е стрелял хаотично, докато е вървял по улицата. Не е ясно защо го е направил. Било е без причина. Децата са в тежко състояние, както и един мъж, който е бил пострелян в областта на врата. В Ню Орлианс пък при транспортирането му към ареста за подозряне успял да изземе пистолета на превозващия го полицай и го е застрелял. Впоследствие опитал да избяга с полицейската кола, но малко по-късно се е блъснал в стълб, в резултат на което е бил заловен.